Докато цената на водата в Хасково продължава да расте, то питейна вода се разлива спокойно в полето до квартал Болярово. Тя извира малко под водосборните резервуари на ВИК, а течет с дебит на малка река. Затова ни алармираха местните арендатори. Тече водата тук от 15-16 август, като дойдеме да жерем слънчоледа. Тук водата тече и се обаждаме, никой не взима никакви мерки. Затова в помикаме тук 15-20 декара не може да сеем земята. Каква вода тече? Питейна вода. А се оплакваме, че няма вода в Хаско. Друг път случвало ли се? Много пъти се случва. Казваме, обаче след един месец идват. На много места има така и пукне тръби и няма думи. Хората се питаха още и защо не се ползва и язовир Тракиец, който дълги години захранваше с питейна вода града. Работя от 18 години в тая кооперация и винаги тук има проблеми. Тук, значи, на те трите места. Следващото е там. Преди жетва на слънчогледа изчаквахме, защото всичкото е така течава води и не можем и да женим. Колко пъти ни казваме, даже миналия път ни каза за проблема тук, те ни казват и къде на нас никой не ни е дал заявка. Според Войников, общо са засегнати около 100 декара, тъй като има течове на няколко места. Това е за нас, никът ни ги обработваме, ни по-малък добив, пък трябва да се дават и рента на хората. И нашите заплати се варят от той. Кого обвинявате за това положение? Това е ВИК. ВИК Хаско. Обаждали сме се на тях, обаче никой не идва да погледне за какво става дума. Благодарение на сериозния теч, градът с една от най-скъпите води в страната, отскоро може да се похвали и с обновен и пълен язовир. Това може би е най-новият язовир в град Хасково, който ВИК пълни с нашите пари. Новият управител на ВИК Хасково, инженер Божидар Желязков, заяви, че разбира от нас за аварията и още днес ще изпрати екип, който да анализира ситуацията и вземе мерки.